Здравей, аз съм Хари Манолев Станислав. Здравей, аз съм Хари Манолев Станиславов. Учим политическа социология заедно. Сигурно не ме помниш, понеже винаги седиш най-отзад. Между другото изглеждаш великолепно. Аре, Вицо, аро, прави се! Вицо, аро, прави се! Спокой, Лик. Написали са, че почват в 6. Има време. Абе, аро, прави се, няма закъсняваме са. Аре, за първи път ми е. Какво правиш сега? Вицо, и сега лицеви ще правиш, за какво правиш лицеви? За котенцата. Мартине? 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 Слушам. Айде, прави се! Няма да Айде. идвам. Как няма да идваш? Айде, прави се! Айде! Така имам си по-важна работа. Каква по-важна работа имаш? Айде! Айде, прави се! Айде, готови сме! Мартине! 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 И тук, какво правиш? Айде, бе, мой. Готов съм. Отиваме ли да ги завладеем? Е, така ще си облечем. Как ви, брат? Всички ще са мои. Добре. Мартин каза, че няма да е да остана без превоз. Какво правим? Тос фък. Айде, бе, киберкит, ставай да се оправиш. Какво правиш, бе? Отиваме на лов, брато, а ти си шофьора. Айде, Мартине, айде въобще да ни закараш. Айде! Добре, само при едно условие. Че си взема нещата. Имаш ги, бе, мой. Айде, тръгвам. Айде! Ало. Ало, Да. ти ли си познали ме, бабо? Да. Здравей, моето момче. Обаждам ти се да ти честитя празника, Мерси. да си ми жив и здрав, Мерси. отличен студент, да си обичаш университета и всичко добро. Мерси. И нещо да те питам. Ти кога ще дойдеш на село да вземеш туршия? Не знам, баба. Или не можеш да дойдеш сама? Кога ще доведеш невяста? Баба. Кога ще доведеш невяста? Споко, бе, бабче, Кажи, бе, на правилното място го водя. Зубай. Жали? Ето, тръгваме, ето. Готови сме. Леле, забравих си готвените очила. Чакай. Ай, стига, бе, Хари! Кога ще отидем ние? Ай, стига вече! Забравил си. Кой си забравил? Тапак. Смутаняк. Ари, бе, Хари, смутаняк със смутанякаче. Колко време са баби, ни очила и тъпия телефон? Кома гледаш така? Няма потресен съм, изтърбах ми всичко, не мога да повярвам. Къде, Ицо? Кой Ицо, Ти Ицо? ми трябва да съм с хубави Става очила. така. Някой ден колата ще забравиш конче на рамените. Маняция на точното място. Здравей, аз съм Хари Манолев Станислав, учим политическа социология заедно. Ти сигурно обаче не ме помни, понеже сега на другото си.
Извинявай, какво е съдържанието на тази куба? Здравей. Може да питам един въпрос? Да, Ти случайно да не работиш в почтата? нищо. Защото виждам как си фърлила око на пакета. Ето, да се намеря алкохол. Ицо, какво правиш тук? Не виждаш ли? Това път мащо си насъл. Еми... Една овца заправи, че не го искам, а пак ще дойде. И ти как я караш? Моля, откъде се взеха тия, бе? Какви са? Не знам. И аз не знам откъде се появиха. Един селянин ми намекна, че съм гледала пакета. Представяш си по-нагос? А той е случилцата. Представи ми се по най-зловещия начин, когато отворих вратата. Бях в шок. Наистина не знам откъде са. Какво да го правим? Ох, не знам, нещо ми е скучно. Пробвах алкохол за пръв път. Не ми хареса. Тъй ли е? А някой, който не си не успя ли да завъртиш? Не, с тебе те търсих. За какво съм тя завъртли? Защо не занимаваш костия си? Такива апетитни погледи ти вкарват. Не знам какво да й кажа. Абе, Хари, ти до кога ще си действам на моя? Пичове, яват се! Казах ли, че е вратли? Казах ли, че? Кой е това, бе? Да направим вечерта малко. Не, аз си тръгвам. Не. Седи тук. Не, няма Страх да те приемам. от този баб ли, бе, Нямам Хари? да приемам нелегални вещества. Не знаеш дали може ти хареса. Давай го насам. Не съм сигурен. Сигурен си? Не. Да. Не. Да. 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 Мгм. Мгм. Си го след да бегнете, не знаеш какво ме чака. Не мога, братле, много ми е лошо. Наистина ще припадна след малко.
Ало, къде сте, бе? Тъй като гледам на копитото. Какво правите там, бе? Изобщо нямам представа. Опитай да се събереш малко мислите. Какво да събирам? Аз нямам никакви такива. Добре, имате ли как да се приберете? Не, братлинце, моля те, ела да ни вземеш и вземи две яките с теб, защото тук е мега хладненька, моля те. И бързай. Добре, идвам. Добре, дайче. Ицо! Ицо, ставай бе! Ицо, къде сме? Абе, то спокойче това на косата. Какво ми е на косата? Леко си позеленял. Това кръв ли е по тебе? Какво? Знаеш? Не, Къде е? Коя? Какво правим тук? Нищо не мога да се спомня. Айде, ставай, ставай, че Мартин идва да ме взима. Ставай, ставай. Абе, Мартинка, кажи какво става вчера, бе, братле? Докато си цъках на лаптопа, внезапно ми прекъсна интернета и реших да разбера откъде идва проблема. Оказа се, че някой е изсипал алкохол върху рутера и докато търсех къде идва проблема, се натъкнах случайно на вас. Аз ще го дръпна. Абе, ти му да стои за свивани кол дърпани, бе, и изпушил. Ще да го дърпа. Вай, първата дибилана е готова! Първата зелена дибилана е готова! Коя ще почисти? Не исках да ви развалям купона. В един момент излязохте някъде заедно с момичетата. Тогава за последно ви видях. Чаках ви, звънях ви, но след 20 опит да се свържа с вас, просто се отказах и си тръгнах.